Сега, дечица, започваме последния учебен ден в школата по изобразително изкуство към Центъра за работа с деца. Приключи и тази учебна година. И наши гости да ни уважат са госпожа Костадинова, секретар на община Червен бряг, и госпожа Ценкова, експерт отдел образование. Айде весело, кой беше? Айде имате цвете. През годината тук в центъра рисуваха между 50 и 60 деца от 1 до 8 клас. Отделно една група в детска градина Бодра смяна. Ние организирахме 4 големи изложби в нашия град. Всички знаете, едната беше в началото на учебната година, по случай Деня на християнското семейство. Следващата беше нашата традиционна коледна голяма изложба. Следващата за да Свети Валентин. И последната беше по случай празниците на майката и на жената. Бяхме я озаглавили Цветя за мама. През годината участвахме в 13 национални и международни конкурси в цялата страна и получихме много награди. Затова мястото ни отредено за грамоти тази година се оказа малко и накрая трябваше да добавим още едно табло с последните грамоти. Поздравявам всички деца за техния труд, постоянство и желание за работа. На спечелилите награди отправям също поздрав, а на останалите пожелавам до година да се здобият и те с такива награди. И тъй като при нас са наградите от последните конкурси през месец май, сега ще ги връчим тук тържествено. Затова съм извикала и малките деца, които не са идвали през годината тук, но пък до година вече те ще трябва и те да идват тук, защото са трети клас. Започваме с конкурса Детство мое от град Ловеч. Ще помоля госпожа Костадинова да връчи наградите. Трето място на Лора Йошова. Грамота и медал. И първо място на Виктория Сашкова. Следващия конкурс е общински. С очите си видях бедата и съответно областния кръг. От областния кръг бяха наградени на второ място Божидар Маринов. Те са си получили вече грамотите. Трето място Цветелина Венова. От голямата група на второ място Мария Василева. И трето място Тони Костадинов. Грамотите от общинския кръг ще връчи госпожа Ценкова. Като член на комисията. Да. Първо място Божидар Маринов.
Второ място Цветелина Бенова. Трето място Борислав Николов. Голямата група Мария Василева. Второ място Тони Костадинов. Трето място Петя Петрова. Следващия конкурс е Крава Кравички, сирене и млекце, град Никопол. Оттам имаме поощрителна награда на Камелия Илиева. Тук на Магдалена Цекова. Следващия конкурс. Земята наш дом, град Силистра. Мария Тодорова има трето място. Чакай, Мария, ти имаш още едно трето място от националния конкурс Мила Родино, село Рубци. Изчакай. Още едно трето място от Русе, моят малък свят. Точно така, да. От същия конкурс Моят малък свят и Ивелина Петкова от първи клас също има трето място. Големите и ценни награди според мен, това са тези красиви статуетки, които са пред вас. Те са от Международния детски фестивал Лачени обувки, град Берковица. Там имаме първо, второ, трето и поощрителна награда. Когато се обадиха организаторите, оттам казаха: тази година вие сте направили фурор. Поздравления за всичко! От същия фестивал за всички деца, които са участвали с рисунка, има грамота за участие. Започваме от третото място. Тони Костадинов. Второ място Ивалина Николаева Иванова. И първо място Петя Спасова. Грамотите на участниците.
този начин БМВ награждава всички, които са участвали в общински, национални и международни конкурси за детска рисунка. Ето хубавите грамоти, започвам по ред Теодор. Глория. Тони. Петя Петрова. Вяра. Ивалина. Мария Тодорова. Още една Ивалина ли имаш? Магдалена Цекова. Божидар Маринов. Божидар. Виктория Сашкова. Лора. Толкова много талантливи деца на едно място, да повядай. Петя Спасова. Камелия Илиева. Виктория Иванова. Благодаря още един път на гостите, благодаря на децата за присъствието. Сега всички ще се подредим да си направим една обща снимка. Аз искам само да кажа няколко думи. Вие сте страшно талантливи, след като толкова много награди сте получили. Надявам се, че до година няма да стигне не само тази стена, а и другата стена, за да окачаме всичките грамоти и награди, които ще получите. И много се радвам, че така със желание посещавате всички занимания и така хубаво сте успели да се научите да рисувате. Освен таланта, който вие безсъмнено имате, явно е необходимо и много труд и много добро ръководство за това. Благодарете на своята учителка за това, че тя ви даде основите, а вие от тук нататък се развивате. На добър път, пожелавам!